Той прави войните да престанат. Дейвид Уилгерсън, 1 юли 1984 година Прави да престанат войните. Псалм 46.9 Каква добра новина за Божието дете, разбито и разкъсано от военните действия в душата си. Той прави войните да престанат. Благословено облегчение. Битката в душата ми е неговата битка и само той може да я доведе до край. Любящият ми баща няма да позволи на плъта или на дявола да ме победят. Моята война е ясно описана от Яков, който казва Откъде произлизат боеве и откъде крамоли между вас? Не е ли от там, от вашите свасти, които воюват в телесните ви части? Карате се и си биете. Яков 4, 1-2 През всичките векове, святи и божии хора са си задавали същия въпрос Ще преключи ли някога, докато съм жив, войната с походта в мен? Не е ли това същия въпрос, който у нези, които истински обичат Господ, си задават и днес? Отговорът, разбира се, е, че тази война трябва и ще я приключи и неизбежно ще бъде последвана от най-големия познат до сега мир. Но как свършва тази война и кой слага край? Ако това е моята битка и ако е мое задължение да я приключа, Бог трябва да ми покаже как. Ако това наистина е Неговата битка, тогава Той трябва да я приключи в Неговото време и по неговия начин и да ми даде търпение, докато боевете продължават. Гръцката тума, използвана от Яков, е «стратеномаи», което означава битка между плътски наклонности, войник на война. Тя произлиза от Статрия, което означава войска, лагеруваща армия. Не говориш ли Давид за строени срещу нас армии? Нашата поход и плоски наклонности излиза срещу нас като армия, зла войска решена да ни подкопае и да ни държи в смут с надеждата да се провали вярата ни. Ако изучавате еврейската дума, използвана от Давид в Псам 46.9, това става повод за голяма радост. Тя е милкма, което означава да се храниш с изядеш, погълнеш, ядеш победиш. Тя произлиза от дума, което означава храна или хляб за звяра. Това, което думата всъщност означава за нас, е просто чудесно. Бог ще накара врага да спре, да ни пояжда, да спре да ни поглъща. Ще ни помогне да се отървем от онова, което ни яде. Няма да позволи повече похота да се храни с нас или да ни побеждава. Повече няма да бъдем храна за природата и извяра. Бог ще накара нашата война с плътта да спре. Божията цел за нас е мир и почивка от всички борби. Крайната цел на Бог за всички негови деца е изобилен пълен живот. Той нямаше намерение да живеем съсредоточени в греховете и провалите си. Добрата новина в Евангелието е, че служим на Бога на абсолютната любов. Милостив Бог, който желая да доведе възлюбените си до място на издигане на всяка бъркотия. Но ние не можем да седнем до Христос в небесните места, докато не се отъждествим напълно с смъртта и възкресението му. Не може да има проби в възнесения живот, без да преживеем смъртта на кръста. Святия Дух е вложил знание в нас, което казва, че никога не можем да живеем истински, докато не умрем истински. Изглежда знаем, че имаме среща с смъртта, съдба, свързана с Христовия кръс. Обърнете специално внимание на това, къде се намирате. Всичките ви страхове, самота, провалите и компромисите с греха. Помислете за това, колко малко от обещания от Господ мир всъщност имате. Превърнали сте се в много малко от това, което знаете, че трябва да бъде един християнин. Въпреки това, знаете, че Божието Слово ясно говори за победа, за почивка и мир, за свобода от силата на греха. Виждали сте някои хора, които са пробили в този красив живот на сигурност и извесяване на злите сили. Как са стигнали те до такава победа? Как ще победиш ти? Светът Дух трябва да ни заведе до кръста и да ни накара да се изправим очи че с действителността на смъртта към греха и света. Моментът, в който започнете старателно да търсите Господ и пожелаете да дойдете под Неговото господство във всичко, вие ще бъдете неустоимо привлечени от духа към кръста. Ще се добокнете до пропуста на смъртта. Ще бъдете заведен до края на силите си. Ще застанете на нова място, гол, слаб и без повече увереност плътта ви. Последните мигове свобода. Обеден съм, че Святият Дух връща църквата си към славните истини на отъждествяване с Христос в смъртта, възкресението и възнесението. Твърде много хора са станали легалистични и много често подменяме програмата за осветяване чрез дела, вместо чрез отъждествяване с завършеното дело на Христос на кръста. Много често казвам, че горницата не биват да засенчва кръста. Мисля, че цялото харизматично движение се връща обратно към кръста и всичко, което се отнася до него. Не мога да говоря от името на другите, но знам, че Бог преживя ужасно време, карайки ме да се изправя срещу кръста. Смъртта е нещо плашещо, особено ако не си в състояние да видиш славата от другата и страна. Отиваме при кръста, ритащи и кръщащи, изграбчили всяка малка отеха или земно удоволствие. Знаем, че кръстът е неизбежен, така че правим последните си крачки към него, възползващи се от всяко усещане, радвайки се на последните си мигове свобода. Като че казваме «Яш, пи, весели се, защото утре ще умреш». Ние искаме победа, искаме мира и радостта на възкресения живот. Но също така искаме да вземем всичко, което можем в една последна глътка свобода. Тази глътка може да продължи известно време и човек може да изпадне доста дълбоко в компромиси. Ако не държим сърцето си насочено към кръста през това време, има опасност да се върнем към беззаконията и безнадежността. След това, пъти обратно може да се окаже дълъг. В природата, болестта на нас е най-големи щети на тялото точно преди смъртта. Така е в духа, може да си в най-лошото си състояние точно преди да умреш с Христос. Адът ще ти се стовари с всяко оръжие в арсенала ти. Ще се изправиш пред изпитание и изкушение, идващи срещу теб с силата на ураган. Понякога ще се чудиш дали си загубен, а не дали отиваш към кръста. Хари Фостър, благочестив Божий бъж, написа Върху теб може да се стовари тъмнина, апатия, още отчаяние, тежест, чувство за нереалност на нещата и това се превръща в голямо опитно поле. Бог не минава пред греха, но Той винаги е търпелив с тези, които са на прага на разпъването с Христос. Колко често само по-късно съм изпитвал това чувство на търпение на Господ, докато се приближавах все повече и повече към кръста. Знам, че единственият начин за славна победа е чрез пробив към кръста, чрез разпъване на себе си. И все пак, колкото повече се приближавам към това да бъда напълно тъждествен със смъртта му, кръста му, толкова повече провали виждам живота си. Като че самият сатана ми е чул да викам в душата си: Господи, искам пробив. Пеще на мъката и изкушенията беше загрята няколко нива повече. И да, провалил съм се пред Господ по опечални начини по време на тези страшни нападения. И все пак през цялото това време съм чувствал както никога до да тогава Господното присъствие и увещанието на духа. Той тихо ме убеждаваше в вечната си любов, въпреки многото ми провали. Той ме обещаваше, че ме води по целия път и че врага може да ме напада, но че не може да ме спре. Аз ще достигна чрез откровение до пълното познание на това, което означава да си растнат с Христос и възкресен отново в сила. Ние не можем да спрем войната си, нито пък можем да се саморазпънем. Има няколко стиха, които не казват, че трябва да умрем, да умъртвим, растнем нашите телесни части на земята. Казва ни се да вземем кръста си и да следваме Христос но това не означава, че трябва да го направим със собствени сили. Представете си, че някой хирург открие бучка на шията ми, която го тревожи и той ми каже Това трябва да бъде оперирано незабавно. Той не казва, че аз трябва да оперирам сам себе си, това е негова работа. Христос, нашия велик лекар, ни казва, че трябва да бъдем умъртвени, растнати на кръст. За нас би било фатално да извършим подобна операция сами. Точно както с Божията сила сте вградени чрез вяра и спасение, в 1 1.5, така и биваме разпнати чрез вяра. Доктор Доналд Барнхаус в послание от заглавено Небето сега написа: Човек може да се обеси, да се удави, да се застреля, но мъжка с нож, да се хвърли от високо, но не може да се разпне на кръст. Заковете едната си река на кръста, другата остава свободна. Разпълването на кръст трябва да се извърши от някой друг. И нашето разпъване и смърт трябва да бъдат извършени от Христос. Доктор Барнхаус има уникално преживяване от пробив, докато пътувал на кораб през Атлантика. Той споделя. Толкова добре си спомням деня, в който отидох на небето за пръв път. Бях на кораб, пътувах сам. Бях чел книгата Ефесяни сто пъти по време на пътуването през Атлантика. Знаех я на Изуст още като младеж. Държах нове завет в ръка, но се бях отпуснал в палбния салон, мислящ над смисъл Изведнъж прозрах велика истина, която ви разъснявам. Сърцето ми подскочи от радост, която е напълно неописуема. Видях целия нов и жив път от себе си чак до Божия трон, на който седеше Господ Исус Христос, желаящ да се присъедине към Него. Беше като че гледаш замък през дълга лея с дървета. За щастие бях почти сам в тази част на палбата. Вдигнах новия съвет с рязко движение, като че беше дръжката на меч, каквото всъщност е. И с цялата истина на ефесяни, помтяща пред мен, извиках мълчаливо. Що се отнася до човешкото хо? Господи, пробивам. Вярвам, че този вик събуди всички сили на ада. Усетих ядосаните и мразещи погледи. Но тогава разбрах, че те са абсолютно победени. Бяха победени от Агнето и бяха на път да бъдат победени от Словото на моето свидетелство, че аз бях напълно съединен с Възкресения възнесен Господ. Назад, поробващи кучета от Ада, лягайте там в колибите си. Зъбите ви са извадени за тези, които идентифицират себе си с възнесения Господ. И аз извиках: Господи, не съм достатъчно силен за тези неща, и ако Той изведе сили, които превишават моите, ти си оправи с тях. Архангел Михаил. Ти си призован да се бореш директно с Сатана. Аз трябва да бъда нищо в себе си, но всичко в Христос. И изведнъж видях дълбоко под мен. Минувач би казал, че там стоеше полузаспал пътник, облегнал се на едното си коляно. Видях кораб, малка точица върху синьото море. И аз знаех, че съм едно от петенцата на този кораб, но знаех, че от тук нататък този кораб и този океан и този свят бяха завинаги незначителни. Бях в небесни места, свързан с вяра в моя Господ беше по-близо отколкото когато го видях на кръста. Вечният живот, който той ми даде, когато бях спасен, се превърна в живот на вечността, който имах честа да живее. Щях да прекарам остатъка от живота си, седящ с Христос в небето. Съгласен съм с господин Барнхаус, че Велик ден беше деня, в който аз също възкръснах и че когато умря Христос, умрях и аз. Когато беше възкресен Той, бях възкресен и аз. Колко добре го проповядва Той. Когато Христос се възнесе на небето чрез силата на Отец, аз бях издигнат с Него от земята. Когато Отец постави на престола сина си, далеч над всичко, там също имаше приготвен за булката стол. Тогава не ме дръж далеч от мястото, което ми се полага по право. Не ме превръщайте от църквата невяста в изгнание. Не ме дръжте на стените на разделението, което Христос събори. Не ме спирайте на вратите, които Христос отключи. Не ми пречете да ходя по море, което Той превърна в кристално. Не ми забранявайте да вляза с завесата, където младоженеца ми вече е бил. Христос умря, Христос възкръсна, Христос се възнесе, Христос ни взе със себе си. Вярвай го. Приеми смелостта, която дава Той. Влез в най святото място и займи полагащото ти се място. Сега небето иска триумфираща невяста. И докато не се появи, какво ще стане с нас? А дори сега сме доста далеч от това, което Бог иска да бъде. Нека бъдем където трябва, нека бъдем каквото трябва. Толкова много неща, които в момента не съществуват, наистина биха могли, ако седнем на мястото си в трона на небето. Един от любимите ми автори е Макинтош. Неговият поглед върху кръста ме е карал да викам и да се радвам на няколко пъти. Споделям с вас няколко части от възвишения му поглед върху изкуплението. Кръстът е Божието лекарство за всяка разруха и чрез кръста вярващият е заведен на място на божествени и вечни права. Христос е посрещан всяка нужда, изпълнил всички условия, премахнал всички отговорности чрез смъртта на кръста. Във Възкресението си Той е станал основа на всички права на вярващите. Ние имаме всичко в Христос и го получаваме не защото сме изпълнили задълженията си, но защото Бог ни възлюби дори когато се бяхме провалили във всичко. Ние стоим безусловно на място на неизговорими привилегии. Ние не изработваме това. Това не се случи, понеже сме плакали за Него, не сме го измолили, не сме постали за Него. Ние сме заведени на високо, в дълбините на нашата разруха, от онази дълбока, дълбока яма, в която бяхме паднали, вследствие на това, че се бяхме провалили във всичките си задължения. Бяхме сложени да седнем чрез безплатната Божия благодат в позиция на неизговорими благословения и преимущества, от които нищо никога не може да не ни отдалечи. Нито всичките сили на Ада на земята заедно, нито цялата злоба на Сатана и пратениците му. Нито цялата сила на греха, смъртта и гроба, подредени в най-ужасната си конфигурация, могат някога да ограбят вярващия в Исус от това място на привилегии, в което Той стои по благодат. Ние не заемаме привилегированото си място в резултат на вярност в отговорностите си. Точно обратното. Ние сме се провалили във всичко. Всички се грешиха и отпаднаха от Божията слава. Ние заслужавахме да умрем, но получаваме живот. Заслужавахме ад, но приехме рай. Заслужаваме вечен гняв, но получихме вечна любов. Благодата излезе на сцената и тя управлява чрез праведността в вечен живот чрез Исус Христос. О, колко дълбока е тайната на кръста! Славна тайна на изкупителната любов! Виждам самия Бог да отнема всичките ми грехове, черната и ужасна категория, всичките ми грехове, които Той знаеше, че беше оценил. Виждам го как полага всички тях върху главата на благословения ми заместник и се разправя с него заради тях. Виждам всички огромни вълни от справедливия Божи гняв, гневът му срещу моите грехове, гняв, който трябваше да ме е унищожил, тяло и душа, фада в мрачната вечност. Виждам как ги търкалят върху човека, който зае мястото си, който представляваше мен пред Бог, който понесе всичко, което аз трябваше да понеса, с когато святият Бог се отнесе, както трябваше да се отнесе с мен. Виждам непреклонната справедливост, святост, истина и праведност да се разправят с греховете ми и да се отървават от тях ясно и завинаги. Никой от тях не е подминат. Няма мълчаливо съгласие, няма извинения, няма изглаждане, няма безразличие. Това не можеше да се случи без самия Бог да беше взел нещата в своя ръце. Славата му беше заложена на карта. Неопетнената му святост, вечното му величие, благородното му управление. Всичко това трябваше да бъде направено по такъв начин, че да прослави себе си пред погледа на ангели, хора и демони. Можеше да ме изпрати фада, справедливо, да ме изпрати фада поради греховете ми. Не заслужавах нищо друго. Цялото ми морално същество, цялото ми същност заслужаваше това. Заслужава го. Нямам нито една дума, която мога да кажа в извинение на една единствена грешна мисъл. Нищо не мога да кажа за греха. Опетнен е живот от началото до края. Да, живот на преднамерен, бунтовен, свой волен грех. Някой може би ще спори за несправедливостта на вечност от наказание заради живот на грех. Огромна разлика между няколко години грешки и цяла вечност на мъчение в огненото езеро. Те можеше да спорят, но аз напълно вярвам и безрезервно изповядвам, че заради един единствен грях срещу такова същество като Бог, когато виждам на кръста, аз напълно заслужавах вечно наказание в да дълбините, мрака и неприветливата яма на Ада. Не пише това като теолог. Ако бях, би било много лесна задача. Всъщност, да. Невъзможен за отговор списък от библейски доказателства в подкрепа на вашата истина за вечното наказание. Но не. Говоря като такъв, който е бил божествено научен на истинската награда за греха и тази награда аз спокойно, обмислено и официално заявявам, че е и не може да бъде нищо друго освен вечно отделено от Божието присъствие и агнето. Вечно наказание в езерото, което гори с огън и сяра. Но. Вечно алелуя на Бог за всяка благодат. Вместо да ни изправи фада заради греховете ни, Той изпрати собствения си син като умилостивение на тези грехове. И в разкриването на чудесния план на изкуплението, ние виждаме свят Бог разправящ с въпроса за нашия грях и изпълняващ правосъдие на тях в личността на любимият си, вечен и равен с Него Син, за да може цялата вълна от Неговата любов да се влее в сърцата ни. В това се състои любовта. Не че ние сме възлюбили Бога, но че Той е възлюбил нас и прати сина си като умилостивение на греховете ни. 1 Иоанн 4:10. Това трябва да даде покой на съвестта, само ако бъде прието с простотата на вярата. Как е възможно човек да вярва, че Бог е удовлетворен относно греха и да няма мир? Щом Бог ни казва, греховете и престъпленията ти няма да помня, от какво повече имаме нужда като основа за мир в съвестта ни? Щом Бог ме уверява, че всичките ми грехове са сквадирани в тежък облак, че са изхвърлени зад кръба му, завинаги са се отишли от погледа му, не трябва ли да има мир щом той ми показва човека, който понесе греховете ми на кръста, сега коровня съм от на величието му в небесата, не трябва ли душата ми да влезе в съвършенна почивка, що се отнася до греховете ми? Със сигурност. За винаги благословен да бъде Бога на всичката благодат. Това не е само опрощението на греховете, което ни даде дадено чрез изкупителната смърт на Христос, което само по себе си би било благословение и благодат от най-висше естество. И както видяхме, ние му се наслаждаваме с необятното Божие сърце и според стоиността и ефективността на смъртта на Христос, както Бог я оценява. Но освен пълното и съвършено опрощение на греховете, ние имаме също така и пълно освобождение от настоящата власт на греха. Това е важен момент за всеки истински обича светостта. Според славната економика на благодата, същото дело, което осигурява пълно опрощение на греховете, е унищожило за силата на греха. Не само, че греховете на живота са заречени, но греха на природата е осъден. Вярващият е привилегирован да счита себе си за мъртъв за греха. Той може да пее с радостно сърце. За мен, Господи Исусе, ти умря, и аз умрях в теб. Ти възкръсна, оковите ми паднаха. И вече живееш в мен. Сияещо с благодат лице на Отец, сега ме осеня сега ме осветява. Заключение Невъзможно е да разберем какво означава да си мъртъв в Христос и възкресен в Неговата сила без откровение от Святия Дух. Но както самият Бог трябва да приключи нашите войни, Той трябва да ни покаже какво значи да си разпнат с Христос. Без това откровение да се считаме за мъртви в Христос са просто безмислени слова. Аз облякам на съвета на покойния си баща. Той го описа така. Стой близо до Исус. Може би никога няма да разбереш как стават нещата, но ще бъдеш в пълната радост от всичко, което Той ти е дал, просто защото си близо до Него. След като Словото ни казва, че Бог прекратява войните, е написано следното. Могнете и знайте, че аз съм Бог. Псалм 46.10. Еврейската дума за могнете е арафа, което означава прекратявам, оставям на мира, отслабвам, немощен. Тя произлиза от Рафа, което означава да бъдеш поправен и напълно възстановен от ръката на лекар. Колко напълно последователно е Божието Слово. Бог прави войните да престанат и докато Той приключи работата си, ние трябва да спрем със себе праведните си усилия, да оставим всичко в ръката Му, да си признаем немощите и слабостите и да поверим бъдещето си в ръцето на Христос, нашият велик лекар. Заключителни думи за отеха на тези, които изпитват душевен смут. До вас, пастири, учители, певци, работници в църквата, възлюбени дърващи, разкъсвали ви вашият вътрешен проблем. Може би сте ударени от сатана, но той не може да ви нарани или унищожи. Най-вероятно сте подготвени за славно откровение от кръста, така че да бъдете готови за по-велика работа за Бог. Вие сте като апостол Петър, който беше решен от всичко преди да отиде на Петисатница. Вижте този велик Божий мъж, скитащ се безлюдно по юдейските хълмове, удари от дъното. Ето ви Божия човек, който беше ходил по вода, който помогна да нахранят множествата, който очевидно изпита истинската слава на Бог, който е благословен, бележит, полезен, обичан от Христос слуга. Но той се греши жестоко. Той предаде Бог, както мълци на други са го правили. И ето сега той плаче, мислики си, че е загубил спасението и служението си. Какво ми става, трябва да се е попитал той. Защо немах сила и мощ, когато бях изкушаван? Защо немах морални задръжки? Нямах воля да се съпротивя на врага. Защо точно аз трябва да бъда този, който падна? Как може Божият човек да извърши толкова ужасно нещо на своя Господ? Как съм могъл да проповядвам на другите, като самият аз нямам сила в криза? Бог не предизвика падането на Петър, но от това излезе много добро нещо. Това беше част от съпричането на Божия човек. Беше му позволено да види какво се коренеше дълбоко във вътрешния му човек. Само провал би могъл да покаже гордостта и самодоволството. Провалът съкруши Петър и му разкри нуждата от абсолютна зависимост от неговият Бог във всичко, включително и в неговата чистота и праведност. Трябва да бъдем съблечени преди да ни разпънат. Трябва да застанем под сянката на смъртта, преди да изпитаме смъртта. Точно под сянката на кръста, преди пробива към възкресението, ние преживяваме най-големите изкушения и провали. Слава на Бог! както и Петър, след като сме били пресяти през ръцете на Сатана, ние ще застанем в нашата горница и ще бъдем облечени с нова сила и мощ. Миналата седмица, след много месеци на силно страдание в моето семейство, сина ми преживя челен удар, който унищожи колата му. Бях извикан на мястото. През цялото време по пътя към мястото на катастрофата аз плаках. Господи, това отново е работа на Сатана, опитваш се да унищожи вярата ми. Но той не може да ми убие, нито пък някой от децата ми. Когато пристигнах, 20-годишният ми син Грек изтича при мен напълно невредим. Плакахме и благодарихме на Бог, че за пореден път беше приключил поредната война.